Тук сме на Дранчи дупка. Приготвили сме си 3 камъка, защото сме трима и сега ще ги метнем да видим дали наистина дрънчи дупката. Много е дълбоко. Влизала експедиция вътре. Не може да се влезе така, нали, без предпазни средства. Но камъче може да се хвърли. Хари! Да, дрънчи, а се едно падна във вода. Не знам. Хайде ти си. Аз хвърлям един дрънчащ камък, който трябва много да дрънчи долу. Точно в дупката. Точно в средата беше. Тъй. Сега последния най-малкия. Да, доста е дълбоко. Добре, сега тръгваме към, може би към хижата. Дрънче хижа. И накрая, към дрънчи кола, път, екопътека. Хайде.